вие отново сте с предаването Спортна зона. В днешния брой ще видите много интересни факти относно един боен спорт, който привлича вниманието на все повече мъже, а защо не и жени. За кикбокса ще ни разкаже малко повече треньора Делчо Манолов. Вижте в следващите минути. Господин Манолов, първо да разкажете малко повече какво представлява кикбокс и каква е разликата между другите бойни спортове, които повечето хора знаят. Кикбоксът е съчетание на два спорта. До кръста играеме бокс, класическия бокс, от кръста надолу е японското карате, ударите с крака. Съчетанието фактически на тия два спорта, бокса и японското карате, правят кикбокс. И тъй като става като по-универсален спорт, нали, използват се крака и ръце, както знаем, боксовата техника е една от най-добрите техники от кръста нагоре и каратето, респективно пък е най-добрата техника от кръста надолу с краката. Така че съчетанието на тия два спорта прави нашия спорт доста универсален, доста добър. И много хора се, имаме почитатели много, много хора тренират. В България сравнително млад спорт е, така да го кажа. Но въпреки това се бориме, сега имаме федерация, нещата вървят, имаме състезатели, нашия клуб има за щастие много шампиони имаме. В предишни години, почти всяка година имах по 4-5 национални шампиони в различни възрастови групи. И така, към момента просто работиме с деца в различни възрастови групи. Аз ги взимам специално от първи клас. Иначе състезанията започват от малко по-големи. Но от първи клас до големи, до мъже. Нали? И момичета, и момчета в нашия спорт. Като хубавото в нашия спорт е, че няма както при каратето установени униформи, да речем, кимона и така нататък. Или колани, нали? Степени. При нас е свободно както при бокса, по-освободено е и затова така има повече почитатели, по-свободно може да се влезе и да се тренира в залата. Хора на всички възрасти ли могат да тренират и за какво помага този спорт, кои мускули развива, примерно, ако трябва да определите? Значи спорта, да, може да се тренира от всички възрастови групи, без ограничение в възрастта, нали, вече зависи в каква възраст е, темпото на тренировка, това го преценя треньора. Тия нашите бойни спортове, те може да се използват и за самоотбрана, и за, така се каже, за добра физическа подготовка. Също така може да се използва и за стимул за отслабване, защото когато правиме кардио тренировки, интензивните кръгови тренировки, натоварването е доста сериозно. Всички мускулни групи участват и трябва да ви кажа, че доста се отслабва. Така че може да се използва и за отслабване, съвсем спокойно. И за самочувствие, за добра физическа активност, за така, дори за респект от към другите, като се научиш да се пазиш, нали, все пак придобиваш една техника, която ти дава самочувствие. Вие споменахте, че много дами идват тук. Да кажете те защо идват? За отслабване, за самоотбрана или имат така състезателен хъс и искат да взимат медали? И моето наблюдение е да ви кажа, че момичетата са по-агресивни от момчета. Въпреки, че са нежния пол, има някаква такава скрита агресия, да го кажа, която точно тук в залата излиза. И по нищо не отстъпват на момчетата. Бих казал дори, че в по-голямата си част момичетата са по-точни, по-изпълнителни, по-вникват в нещата.
момчетата са малко по-повърхностни, говоря в общата, по-голямата част, нали? Не говоря за всички, защото разбира се има момчета, които са много добри. Нали? Така че, честно казано, почти не отстъпват на момчетата. Всъщност, вие как започнахте да се занимавате с този спорт? Споменахте, че относително млад спорт. Вие как тръгнахте? Той не е млад спорт. В България, нали, така да се каже, млад вече не е млад. Ами аз съм се занимавал през моя живот с свободна борба, с карате, с бокс в АПД Тракия Пловдив. Съм играл бокс и след това вече с кикбокс. Играл съм в чужбина спаринги за пари, когато в това време още нямаше федерация, нямаше такива клубове като сега. И се събирахме и се уговаряхме и правяхме турнири такива за пари, без да има медали, без да има такива държавни първенства и така нататък, както и в чужбина. Бокса, кикбокса, той нашумя повече във Варна, т.е. в района Варна-Русе. Там се разви повече, не знам защо тогава така станаха нещата. И така да се каже, там е един от първите клубове, там е и създадена федерацията по кикбокс, конфедерацията по кикбокс и бойни изкуства. Нали? И благодарение на тази федерация съществуват всички клубове в момента в България. И се надявам да стане олимпийски спорт, много се надявам, нали? Както бокса. Така че общо взето, доста години се занимавам вече. И бих искал моя опит да го предам на всички деца, които тренират тук. Нашия клуб в Хасково, който се казва Тангра Спорт, спортен клуб Тангра Спорт. Ние развиваме дейност кикбокс във всички стилове в кикбокса. Те са семи контакт, лайт контакт, кик лайт контакт, лоу контакт, фул контакт и К1. Както и муай тай. И ММА също. Започваме да се занимаваме с ММА състезания и подготовка на състезатели по ММА. Така че всички, които желаят, са добре дошли в нашия клуб и се надявам да останат доволни. Както хора, които искат за себе си самоотбрана, пак казвам и за самочувствие, за самоотбрана, както за мъжете, така и за жените, всички са добре дошли при нас. Споменахте Муай Тай и ММА. Каква е разликата между кикбокса и тези други два спорта? Значи, разликата между Муай Тай, да започнем от него, и кикбокса е, че в Муай Тай правилата са малко по-различни. Там също има съчетание между крака и ръце. Само че в Муай Тай има включени удари с колена и удари с лакти. Има подсечки, има и хвърляния. Така да се каже, хвърляне ги наричаме ние. И е малко по, така да кажем, по-тежък стил. Нали? Защото има повече възможности за удари и хватки в самия бой. Докато кикбокс е малко по-изчистен стил и в него, в по-голямата си част, самата борба в спаринга е за техника и тактика, надиграване на противника, не толкова контузията, в смисъл нокаут. Докато в Муай Тая, там трябва много да се внимава, защото е по-тежък стил, нали ви казвам, има удари с лакти, с колена и наистина състезател трябва да е доста подготвен, когато отиде на професионален ринг. Има в България аматьорски Муай Тай, който е по-ограничен, няма удари с лакти, има удари с колена, нали, и така. Има си правилник, който се спазва, за да могат самите състезателчета да стигнат някакво ниво, от което ниво да отидат към професионалния ринг. А ММА, това са, така да се каже, последователа на кетча едно време, който беше кетча, само че в днешно време го наричаме смесени двубой. ММА означава смесени двубой. Тоест всички състезатели, които участват в ММА, те може да не са тренирали
само един спорт. Може да са се занимавали с карате, може да са се занимавали с джудо, с самбо, бойно самбо, кикбокс, муай-тай, сумо, нали? И просто затова са смесени двое, затова ги наричат ММА. Там може да участва състезател, който е тренирал почти всякакъв боен спорт. Като че ли покрай известните българи в ММА и така доста се предизвиква вниманието на младите хора към този спорт, по ваше наблюдение като треньор, увеличават ли се така хората, които идват тук в залата, за да тренират кикбокс, ММА и въобще бойни спортове? Увеличава ли се интерес? Значи, по принцип, аз си мисля, че всеки, младите хора, по-буйните казвам, всеки иска по някакъв начин да представи себе си, да докаже и на себе си, и на околите, че той е някой. Нали, знаете, като подрастват хората, те стават личности и в една възрастова група, вече така 16-17 години, те искат да отстояват своите възгледи, т.е. вече хората да се съобразяват с тях като личност. И е нормално, при момчетата особено, да се занимават и с фитнес, и с ММА, и с кикбокс, и с муай-тай. Това им дава едно самочувствие, което ги прави в един момент лидери в компаниите. И, нали, това е стимул им за живот. Та, нормално е това състояние, младежите да просто да искат да тренират бойни спортове. По този начин по-лесно се оформят като личности. Треньори в чужбина, в Англия, доколкото знам. Ако трябва да намерите разликите и приликите между английския спорт и българския или английската база, с която те разполагат, и българската, какви ще са те? Ами, аз да ви кажа, децата са си деца навсякъде. И тук са добри, и там са добри. Нали, имайки предвид, че Англия е една така развита държава с висок стандарт, наистина базите там са на добро ниво. Тукашните бази, не мога да кажа, че, нали, са кой знае в какво окаяно състояние, но все пак и тук имаме много добри бази. Не искам да казвам, че отстъпваме по някакъв начин, но все пак, нали, говориме за Англия. Една държава, която е колонизирала много други държави. Тоест, наистина, така да се каже, тя е една от държавите като еталон за зали, за спортни зали. Наистина има много хубави зали там. Надявам се и в България да има един ден такива зали. Но за децата специално не отстъпват по никакъв начин на английските деца. Както тук са буйни, както тук искат да спортуват и са добри спортисти, по същия начин е и там. С тази разлика, че икономически са по-добре от нас. Това е. Това до някаква степен улеснява, предполагам, треньора. Ами, за треньора най-добрата храна е, когато види в състезателя качествата, които търси. Когато ги види, значи за него вече има смисъл работата. Нали? Защото работейки с това дете, той стига до медалите, стига до призванието. За един треньор е много важно състезателя му да вземе медал. Колкото се радва детето, толкова е щастлив и треньора, защото за него това е признание на труда му, както и за детето. Така че много е важно да има медали. За да се постигат медалите за финал, да кажете какъв трябва да е треньора и с какво трябва да помага на своите състезатели? Какво се опитвате да ги научите вие тук в залата, вашите момчета и момичета? Ами, както във всички спортове, така и в нашия спорт, на първо место е мисленето. Всеки един състезател да знае за какво го прави, какво точно иска да постигне и как да го постигне. Ти като го научиш да мисли, самия състезател във всичко започва да мисли и бързо идва победата. Тоест да не се правят хаотични неща, които просто трябва да ги направя не знае защо. Така че
много е важна ролята на треньора, разбира се, защото той дава основата, върху която започва състезател да си гради кариерата. И е много важно да попаднеш на един специалист, който да те научи на правилния начин и оттам нагоре вече ти растеш много бързо. Кога започна да се занимаваш с кикбокс и защо? Повече от 3 години. Ами, реших да пробвам. Усетих, че спорта ми харесва. Хубав спорт е, интензивен. Дава ти хубав дух. Изграждаш хубаво тяло. И хареса ми и реших да се занимавам с него. Преди това спортува ли нещо друго? Да, преди това съм спортувал фитнес. Но вече съм го изоставил. Тотално фитнес и карам само на фитнес. Какво ти дават тези бойни изкуства? Това е бойно изкуство. Защо избра точно бойните? Ами, то е бойен спорт, но искам да ви кажа, че тук има много тактика, много умисъл се вкарва. Ние няма хаотични движения и голяма дисциплина е, нали, когато го тренираш както трябва. Разтоварвам се просто като цяло, нали? Така ми действа на мене, разтоварващо и психически се настроявам добре, особено след работен ден. Всъщност, по колко пъти седмично, примерно, тренираш, за да постигаш добра форма, спазваш ли отделно? Всеки ден. Всеки ден, да, за хранителен режим спазвам, горе-долу. Не съм мога кажа, съм спазвал повече. Тук с много по-малки дети, се постига повече, защото е голямо кардио, особено ако човек иска да ослабва, тук е място. Сходиш ли по състезание или го правиш само за добрата си? Ами, имам желание, но човек трябва да се подготви максимално, се чувства, че е готов за състезание. И това да излезе, иначе няма смисъл. Това беше всичко от Спортна зона за днес. Гледайте ни следващата неделя, за да научите още интересни и любопитни неща около спорта в Хасково и региона.